Пропуснах да ви спомена, извинете, че това състезание в този формат се състои само в тежка категория, което го прави още по-атрактивно. Емилиян Чосич от Босна и Херцеговина, 25 годишен, трети дан. Негов треньор е Душко Кузмур. Тренира таеквондо, тежи 85 кг, висок 185 см. Той се класира на тази годишното първенство на Босна и Херцеговина на първо място. Той е шампион на своята страна. Освен това на състезанието Сърбия Open, международен турнир, стана също първи в категорията 85 кг. Това е Емилиян Чосич! Приятели на таеквондото, видяхте първия рунд от първия четвъртфинал. Искам и се да кажа няколко думи за Българската федерация по таеквондо, която е основана в 1989 година. От тогава има над 140 медала, представете си, 140 медала от световни и европейски първенства, от които 32 са златни. Има 2 световни титли и 30 европейски титли. В България в момента има 30 клуба с общо 800 категоризирани състезатели. В България се провеждат и международни турнири, семинари. И те под ръководството на нашия синия майстър или старши майстора Ким Ун Чол, който от 8 години в България и обучава нашите таеквондисти.